За сега няма данни да има там пострадали български граждани. Хубавата новина е, че сред жертвите, които има и сред цивилните, и сред агентите на сигурността в този град, няма починали, има 6 ранени. Страната е потресена и е в шок от това, което се случва в Каталуния. Естествено, испанското правителство потвърди своята пълна подкрепа за местното каталонско правителство и обявен 3-дневен траур. Сега, за момента, все още няма информация официална, че ще бъде въведено някакво извънредно положение, но със сигурност мерките за сигурност ще бъдат повишени. От тук нататък все още не може да се изключи под никаква форма възможността да има и някакво друго терористично звено, което да осъществи пореден акт. Така че всички български граждани и всички граждани трябва да внимават много къде се движат, къде ходят и да избягват така стълпотворения в Барселона, в Мадрид или в други испански градове.